Понякога се случва така, че ако една приказка или една история звучи страховито, родителите могат да направят проекция в желанието си да предпазят своето дете от неприятни вълнения и преживявания и да видоизменят края на ситуацията или приказката. Но хубаво е да се има предвид, че ако приказките са автентични, те са народно умотворение и през взаимодействията в символните образи в тях се създава една психологически вярна ситуация. Така че дори да имат драматичен край, то това са истории, в които доброто и злото се конкурират и накрая, разбира се, се получава това, което е психологически вярното. Освен това, понякога децата могат да се идентифицират с определен герой или определена приказка, история да стане важна на някакъв етап от техния живот и те да искат дълго време да слушат една и съща приказка по един и същи начин разказана. Това, разбира се, може да изглежда много досадно за родителя, който няма нужда да разказва постоянно или да чете постоянно една и съща история или да се опита да видоизмени самата история. Може да се погледнат нещата и от друг ъгъл. Разбира се, и този ъгъл е такъв, че това помага да се идентифицира пък състоянието на детето в този момент, когато то се намира на определен етап от своето развитие. Много често приказките и историите се използват в психотерапията за това да се определи актуален конфликт, който съществува в детската психика. Така че, мили родители, наслаждавайте се на този период и давайте на детето определената приказка или определената история до толкова, доколкото на него му е нужна. След време ще видите и ще установите, че вече сте неусетно сте преминали на друга приказка или на друга история, друг герой е важен и актуален за самото дете и по този начин можете да видите, че и да разберете, че то се е справило с ситуацията, която е била важна за него на миналия етап на развитие. И по този начин се осъществява и самото психологическо развитие на детето. Освен за развитието за интелект, за развитието психологическото, за развитието на интелекта, колкото и странно да звучи, приказките и четенето имат своето място, свързано с социализацията на децата. На родителите много често им се иска да могат да дадат всички отговори на своето дете, да го посъветват за правилно и неправилно във всяка една ситуация и да го предпазят по възможност от неприятните за него ситуации. Но наистина няма родител, който да преживее всички възможни ситуации, които се случват и най-вече, които ще се случат на неговото дете, така че да има готов, формиран отговор, който да предпази съответно детето, вървейки по пътя на своето израстване. А приказките, историите, четивата, те помагат за това детето да получи отговори на някои въпроси, които го вълнуват и да разбере как да постъпи в една или в друга ситуация съответно. Където нещата не са само черно-бели, героят може да бъде не само добър, но той може да постъпва и по определено не толкова добър начин в определен момент. Като важен е крайният резултат, разбира се. Какво друго е полезно в четенето и можем да открием в това да четем на децата? Много често
можете да забележите или сте забелязали, че когато са болни, децата обичат да им четат, родителите да им четат. От една страна това е близост с родителя, това е грижа, това е общуване, това е съпреживяване. Тъй като много пъти сме говорили за безценният пример, който дава родителя със своето поведение на детето. Четейки една история заедно, четейки една приказка, освен че детето може да бъде насърчавано да мисли, да анализира поведението на героите или това, което се случва, да осъзнава и да запомня информацията, то може да получава и пряк урок от емоцията, която изпитва неговия родител в момента, когато четат определената история. И нека родителят не се притеснява, ако историята е тъжна, той да се чувства натъжен, ако историята е смешна, той да се смее заедно със своето дете, защото това е начин да се развива и емоционалната интелигентност на децата. Не бива да се забравя след това да бъде обсъдена историята, така че детето да разбере на какво се дължи така неприятната или благоприятна емоция на родителя. Тъй като знаете, че често децата имат склонност да се чувстват виновни, ако родителят не се чувства добре или има отрицателни емоции. И е важно да знаят, че след края на историята да разберат, че емоционалното състояние на родителя е породено от случващото се в самата история. Те разбират, че е правилно на тъжните неща, когато прочетем нещо тъжно или когато разберем за нещо тъжно, да бъдем тъжни, когато прочетем за нещо хубаво и нещо весело, да се радваме. И това дава и възможност на децата да се чувстват субекти във взаимоотношението с родителя, родителя да сподели своята емоция с тях. А от друга страна, ако самите деца са болни или се чувстват зле, те могат да забравят своята болка или начина по който се чувстват за определен момент, вслушвайки се, вживявайки се в определената история. Така децата могат да разберат, че в света или и на други хора се случват неприятни неща, да проявят форма на съчувствие или форма на емпатия и да не се чувстват като единствените, на които света дава нещо неприятно в този момент. Такава работа върши самото четене.